Следващата ми тема следващия ми гост е архитект. И понеже, за разлика от доста архитекти, той се е доказал и по другата част на света, ще ми е интересно какъв ще му е погледа към това, което се случва. Демократична победа, рязането с флекс на паметника на Съветската армия, това като изключим емоционалните, защото това сега в любов трудно ще се обясня точно на Съветската армия. На руската, която ни е освободила от турско робство, да, на съветската чак в любов няма да се обясня, но като цяло и на мен беше адски гадно и безсмислено това, което направиха. Така ли трябва да се постъпва с някакъв паметник, какъвто и да е той? Те се бориха за води и селскостопанството, за един паметник. Това не има е проблем. Ние имахме преди една-две години направихме проект за този паметник. Така беше стана популярен и с социалните медии. Сами го инициирахме, така се казва, и моя офис, дизайн инициативи. Това е доста така съвременен подход, проактивен, когато се види някакъв проблем, да се анализира и да се намери решение. И виж как всъщност толкова са жалки, че им отне седмица, поне 5 дена да нареже тези фигури с материали и технологии от преди 70 години. Пак не можаха, доста трудно се справиха дори да го нарежат. И понеже обществото е много разделено и не може да вземе решение, нямаше обществено обсъждане, нямаше архитектурен конкурс или референдум. Какво да се прави с този паметник? Затова нашето предложение беше да се опакова ала Кристо, но с зелен брашлян, с зелени стени, втори слой, такава конструктивна система, около него метална рамка и по него да расте брашлян или такива овивни растения за връзка с парка в паркова среда, като тополата отзад един вид да стане като топола, така че понеже обществото е много разделено. За тези, които не искат да го виждат, това да бъде обвит и пакетиран с зелени стени. Тези, които не искат да се мести оттам, просто за тях си остава и след още 35 години, да кажем, тогава обществото да вземе решение и след обществено обсъждане и след както си се прави, да има вече друг поглед. Децата и внуците на тези, които са го построили, сега го нарязаха и да се надяваме, че нашите деца вече с друг поглед да го преосмислят и след 30-35 години тогава да се вземе решение какво да се прави. Просто да се отложи във времето, да се даде повече време и да се архивира. В другите държави в Европа също има паметници на Съветската армия. И да речем в Виена и на бая централно място, защото съм ходил там да го гледам, просто аранжировката наоколо е друга. Не е така като плац за маршируване. Има си статуи, една такава колонада, съвсем някакси не се набива в очи, а всъщност не стои лошо. И няма тая идеологическа, смачкваща комунистическа грамадност, която имаше този. Мисля, не може ли това да се направи? А да се аранжира околното пространство, дори да не е в зеленина. Да е с някакъв... Понеже е в паркова среда, може да се търси някаква връзка с парка и с повече зеленина. Така с флекса много грозно, просто грозно. Да не говорим, че сега, извиняй, като историк, това са паметници, мамо стара. На времето. Представи си, не знам, и винаги си идвали тирани, които са разрушавали паметниците и статуите на тия, деца са били при тях. После археолозите ровят се чуят какво е било. Какъв е проблема? Какъв е проблема да се знае, че е някакъв комунистически символ и хората просто да не го харесват? И добре аранжиран се знае, че е имало такъв период. Те няма изтрият периода в България с това. И то точно тия деца правили най-големите диващини, техните деца в момента го нарязаха. Добре са ги възпитали родителите им. Точно да, може примерно да се махне тази плака с надпис, защото толкова ги дразни този пълн. Или изобщо да се не...
Добре, София е пълна с разни обществени сгради, които някои изглеждат добре, други изглеждат ужасно. Всъщност, има улици в София, които ги асфалтират по 20 пъти на година, за да вземат ини пари. Ами тя е пълна с незавършени обществени сгради. Повечето обществени сгради всъщност в София са незавършени и това е сигурно повече тема за народопсихолог или за психиатър или за психоаналитик. Защо не завършваме започнаното като народ, като общество? Защо се баряме? Защо не довършваме? Така е и с Националната художествена галерия, която е бивши царски дворец, преди това е била Конак. Там е една класическа тема или с художествената академия, където само 1/3 е построена, другите 2/3 ги няма. Това е една класическа схема, където имаме едно централно ядро и две крила от двете страни. А, Б и А. И тук имаме само едно А. Едното крило е построено, другите, централното и другото крило ги няма. При НХГ е 2/3 само е построена, централното ядро и едното крило, което е към партийния дом, бивши партиен дом. А това, което е към Руската църква, не е достроено. Също и защо тези децата или така наречени псевдоелит, децата на номенклатурата, те много се така превъзнасят по царска София, но дори самата сграда, старата сграда на Народното събрание, тя също е наполовина достроена през соца. Тогава е нямало оперна сграда, нямало е Национална централна библиотека. Всички тези сгради са от 50-те години. По соц време са строени. Нямало е художествена галерия, художествен музей. Това е в Царски дворец. Софийска градска художествена галерия се помещава в бившето казино. Единствената концертна зала в България, това всъщност е кабаретна зала към хотел България, към един частен хотел. И защото липсата на такива обществени сгради може да ги дават и другите. Да, колеги, дайте снимките, които са дадени, за да ги коментираме. Софийски университет с накацалите климатици от нещо време. Иначе също е 2/3, може би дори 3/4 от тази сграда е по соц построена. Само ректората, централното ядро е от Царска София, а всичко останало е по Байтошево време. Или там, соц време. Това какво? Това са такива останали реклами също от соца. Това е подаръци, пише едно време сега само паръци. Това е кино Москва, да, точно така. Беше си кино Москва. И главни архитекти са минали вече 35 години почти. И никой не е успял да ги... Не съм се зазепал. Верно, че човека рекламите от соца. Още си стои, да. Това са раздивите реклами от соца, чакат да паднат върху главите на някой, върху главата на някой, за да, когато стана белята, тогава постфактум да реагираме. Ето ти, по соца, Националния исторически музей беше сега, където е съдебната палата. По царско време си е било май съдебна палата или нещо такова, или не е било. Да. Било. Само, че Националния исторически музей сега го завряха на... Жълтите павета в... това ме изважда от обувките. Част на къща в... Това е точно до Боянската църква в Бояна. Човече, като бях ученик в класическата гимназия, тя се намираше на Иван Асен II. 6-то, мисля, че... Не, 12-то. 12-то училище и ние деляхме сградата. Че те жълтите павета си почваха от партийния дом и свършваха на Иван Асен II. След това, като бях ученик, направиха този подлез, тия платна още по соца, пред ректората.
Но паветата как може да изчезват? Има снимки на до Орлов се стига. Да, аз го помня това. Аз бях ученик тогава. Те трамваите вървяха пред турското посолство по-руски и си продължаваш, въртеш си там трамвая. Ние ги изгонихме тогава от парламента. Жълти павета бяха навсякъде там. Те си преместили жълтите павета и пред Александър Невски. Пред вкъщи и парламент. Да, и след всеки ремонт те стават все по-малки, фугите стават все по-големи. Мисля, те продължават да ги крадат тия павета. А това беше страхотно красив символ на София. Има още няколко такива. То мисля, че на архитекта на едно от паветата му имаше подписа там някъде на спирката, дето е на тролея пред Александър Невски, не знам дали не са го свили и него. Трябва да се разходи някой път да видя. Това не е псевдоелит, който тогава трансформира политическата си власт в икономическа и финансова и сега виждаме с новия кмет една тенденция за заграбване и на политическата власт и на всичко. Новия кмет и тия има някакви там пепейски архитекти, дето предлагаха апартаментите, които не се ползват, да ги раздават на социално бедни. Това е наистина безумие. И всякакви други гениални идеи имаше там. От някъде чуто, недочуто, от някъде са го копирали, къде недоразбрали, къде разбрали. И се опитват да го привнасят тук на наша почва. Иначе ме пита за нещо за Историческия музей, който е... Той е сега на майната си, зад околовръстното, до президентството. Всъщност нормален турист няма да ти е там. Далеко от центъра, обикновено тези музеи трябва да са в центъра, удобни за туристи, за разходки, за ученици и за деца. Най-големия музей всъщност. Никъде аз поне не знам такъв музей. Няма в нито една европейска столица. Най-големия музей не е извън града. Няма такъв филм. Никъде. А той там беше доста добре аранжиран. Тогава. Това може би е знак доколко какво значение отдаваме на историята си, че сме запратили извън околовръстното. Извън града. Добре, до Студентски град, що няма метро? При положение, че строят метър, къде ли то се мъчат а там живеят сумати народ, то вече не е толкова Студентски град, да има си адски населено място. Пак е вид кампус. Мисля, че сега единия лъч ще стига до там. Но изобщо нашата идея беше да стане като втори ринг сега. Този, който около Стара Сердика, да се получи един втори ринг, да има повече мрежи, да не е лъчево, а да е на принципа на мрежа. Както е в Лондон? Както е, по повечето големи градове в света. Добре. Ако си спомниш, преди време пита за ремонта на Граф. Да. И всъщност тогава не бяха чак... естествено, плочките са проблеми и естетическата част, но по-големият проблем за мен беше да се премине от малко междурелсие на голям широк трамвай, както по повечето големи градове из Европа. Да е по-стабилен, по-тих, по-бърз. А в големите градове няма ли нещо, се прави ремонт? Градска железница? Градска железница, не е трамвай. Да. Също да е тип градска железница, да е по-широк трамвай, който сега дори при търгове, аз съм сигурен, че е много трудно ги намират тези малки трамваи, където почти никой град не ги използва. Така че така се напоследък се направиха големи ремонти и по Цар Борис и на Граф. Не е нещо специално да рушим и да махаме и да заменяме и да слагаме, а така се ремонтира. Просто да се при бъдещ ремонт да се заложи, да се планира широк трамвай и така постепенно да се подмини цялата мрежа. Прекрасният любима дъвка на всички в София проблема с детските градини, който продължава. Той си продължава не знам до кога. В това студио това е единственият град, който расте в България. И е видимо, че има проблем. А в София има ужасно много пари и продължават да правят хората на маймуни. И то точно хората, после мрънкаме за демографски проблеми, как хората не искали да имат деца, те едно дете не могат да вкарат в градина, а какво става, ако имат 3? Без да откриваме топлата вода по света, и ти дадох пример с Южна Калифорния, как там имат подобен демографски проблем и
При тях е с голяма миграция от Латинска Америка и от целия свят. И те са го решили много бързо, лесно и просто с преместваеми модули. Тоест? Така се префабрикирани, предварително подготвени в заводски условия с по-голяма прецизност. Съответно, трябва да са много по-евтини, защото заради количеството и бройката. Които за тях трябва разрешително за поставяне, а не разрешително за строеж. Тоест цялата процедура избягва цялата бюрокрация. Е много по-бърза, всичко е много по-бързо, просто се монтират едни готови модули и в съвременния свят, в съвременната архитектура, тя изобщо не изглежда вече като фургони или като контейнери. Тези преместваеми, префабрикирани модули са толкова, тази технология е много развита, така че по отношение на материали, топлоизолации и там, където си ги строят, просто вместо за 3 години могат да се поставят и за няколко месеца проблема да е решен. Това ще да те питам, колко време е да речем една детска градина строят година и половина, 2 в най-бързите им срокове? Колко става с едно такова по тази система? Тази система буквално се поставя върху фундаменти и се анкерира както един павилион. Буквално може да стане за няколко дена. Една готова структура, готов модул се поставя върху... Ама няма да краде от това. По-малко се краде, очевидно да. И защото тази система, този пазар не е разработен в България и не е за нашите хора. В какъв смисъл не е за нашите хора? Явно няма наши хора, които, в кавички наши хора, които се занимават с такива структури. За да могат Сега примерно тази наша идея беше много извратена и изчанчена. Такива структури се поставят в паркове, където по целия нормален свят парк е парк. Той е зелена зона и е само за парк. Той не е за нищо друго. И къде може да в София няма свободни площи? Точно това е, че на времето още Батенберг и после Фердинанд са отчуждавали земи за обществени и за публични паркове. А сега по времето на софиянски и софийски имоти те са ги един вид реституирали и харизали и общо взето всяка там мутрите си ги мерили и всяка мутра се е здобила с някакви парчета земя по софийските паркове. Но това са зелени зони. Те или трябва да си ги върнат така, както са ги взели, или в още по-добри случаи даже да си им плащат, да продължават, щом са ги взели, те са тяхна частна собственост, но са парк, в тях не може да се строи. Те да си продължават, да си им плащат имотен данък, трябва да си ги поддържат, да ги подкастрят, да ги режат, да правят детски площадки, спортни площадки и да си хубави частни паркове, но парк, зелен парк, а не застроена земя. Защото те видяхме всички как освиниха хубавото Софийско поле, Манастирски ливади, Малинова долина, всички те са вече застроени и презастроени. И сега те се го гледаха, усетиха се и казаха, те още в София богата на паркове зелени площи, дайте да строим и парковете. И почти нямаше кмет, който повечето от кандидат кметовете така прегърнаха тази идея да растяла София на север. Там, където все още не е застроено, дайте да освиним сега. Освинихме Манастирски ливади и Малинова долина, дайте сега да освиним и каквото е останало зелено и незастроено. Добре, на къде расте София при положение, че расте? По принцип не е екологично да расте, а трябва да се оплътнява. Сега знам, че това колко за всички мисирки ще бъде много ужасно, но знаеш, че... Какво означава да се оплътнява? Това е урбанизирана територия, град. Няма как просто... това е много не екологично да се заемат нови територии. Паркови, зелени, земеделски земи, гори, такива, които са още незаселени, незастроени територии, ние да ги застрояваме. Това е много незелено и много неекологично. Знаеш, че поне от 17 години имам този лиценз за зелена архитектура и за зелено строителство в Щатите. LEED се нарича.
И това е една от най-основните там клаузи и постулати и идеи. Какво правят? Строят на високо. Това ли е идеята? Щом е град, много презастроено и тясно, просто има села, празни къщи и така нататък, просто се отива да се живее. Може да си също може да си подаваш кафе и захар през балкона. Да, хората не се оплакват от това. Щом си в град, това е урбанизирана територия. Не е чак толкова, не е това проблема. Проблема е с предварителното планиране. Нали, това застрояване на манастирски ливади трябваше да бъде с предварително асфалтирани водопровод, газ и просто с зони зелени, спортни площадки, детски площадки, училища, детски градини. Всичко това да е предварително планирано. И само частният инвеститор да дойде и да си боцне самия обект и самата сградата. Тук всеки строи на каквото може и после се асфалтират улици, ако изобщо се намери кой да я направи. Да, отзад напред. След това идва енергията и казва, трябва ветърфопост, струва 20 000 лева, добре дошли. Всичко е с краката нагоре, но... Да, ама така, сега в момента като говориш, той излиза, че се оправи, трябва да се бута и да се строи на ново. Защото е град и е урбанизирана територия. Не, някои колеги казват, дайте да... Каквото не е застроено, дайте и него да застроим, и него да опаткаме. Разбрах. Добре, благодаря ти за този разговор. Уважаеми зрители, разговарях с архитект Владо Вълков.